Паметникът е бронзов барелев върху гранитна плоча. И отдолу ще има текст както на испански, така и на български език, на кирилица. Откъде се роди идеята за създаването му? Миналата година изпратихме за първи път наши абитуриенти, които бяха започнали от първи клас в училището. И когато ги изпращахме, установихме, че ни липсва точно едно местенце, където да се съберем и да изпращаме нашите деца, които ще продължат да завършват българското училище. И така възникна идеята, че е хубаво да имаме такъв паметник. Говорихме с всички останали асоциации в Малага и в района, които подкрепиха идеята. И създадохме организацията, взехме разрешение от кметството, сърбахме средствата и вече сме съвсем близко до откриването на паметника. Това ще бъде един своеобразен обединителен център на всички българи, на всичките ни културни традиции, както аз обичам да казвам, не само български, но и общославянски символ, който ще бъде и първия в Испания. Както знаете, има паметна плоча, поставена в Мадрид, посветена на Димитър Димов, но първия паметник на Кирил и Методий, на такъв важен исторически момент от българската култура, традиция и история, ще бъде положен именно в Малага. Даренията се събраха за 3 месеца до момента и продължава акцията дарителската, защото ще има, може би, и други разходи. Това да знаеш корените си и произхода си ти дава самочувствие като личност за напред. Има голяма роля в изграждането на личността. Мисля, че ако знаят своето семейство и род, ще бъдат с друго самочувствие по света.